Винаги, когато изпитваме незаслужено страдание, отчаяни в безизходица и потънали в мрак, но нещо ни дава сила да се изправим и да търсим изход в лъчите на светлината. Когато плачем от чуждата болка, и усещаме мъката на другите като своя мъка. Когато помагаме, без да искаме нищо в замяна, когато усетим вълшебния полъх на вдъхновението, прелесната възбуда на ума, щедрата милувка на късмета, която ни дарява с изобилие от приказни мигове на щастие, когато можем да усещаме необяснимото чудо на красотата, съвършените форми на природата,
божествената хармония в кръговрата на живота. Когато знаем, че всеки човек идва на земята не случайно, а с мисия, осъзнаваме без съмнение и липси, че нашия живот има смисъл и сме на верния път. Когато вярваме, че този свят може да стане по-добър, че имаме възможността поне нещо да променим. Когато с чистота в душата прегръщаме близките си, с трепет и гордост в сърцата отглеждаме децата си, когато подаваме ръка на другите, макар че са различни, когато чувстваме, че някой ни обича, не бива да се съмняваме. Всичко това, което е толкова хубаво, че не можем да го опишем с думи, е частица от тайната. А когато някой достоен човек чувства, че е близо до края на дните си, но не съжалява за своя избор, да бъде добър и състрадателен, вървял с цялата си душа и сърце по пътя към съвършенството, макар че понякога е било много трудно и му е идвало да се откаже. Дори когато нещастието и съмнението са се изпречвали на пътя му, за да разколебаят вярата му, той не е преставал да търси и намира, желая и чувства, допира с тайната навсякъде в света на хората. Изблажено удовлетворение може да каже: аз извървях пътя си. Не бива да забравя. Това, което човешкото му възприятие вижда и усеща като края на пътя, е просто началото. Ashley.